два пъти и рязали ръката. Първия път майките текаха там с тиги чай и казаха, че се инфектирало, се възпалило. Чайде втори път. Как нас в общата слагали пред те път не ги виждам. Снощи не измих колата. И каква вода върви? А снощи стегна. Снощи в града, знаеш каква полиция беше? Снощи стегна и капчуците за ранчак после започнаха да капят там на курника. Година много гости имаха. Тук коли, хора. Лева събрали ги дали на Вълчо. Виж какво направиха. Там горе малко къде е чакъл и долу е там на този завой. Той водата го завлече от гората. Ето му казал, когато те видя, викаш за кълна. И той пък катастрофирал. Слънчев бряг, къде е ходил с 130 или колко карал населено. Той има Мерцедес. И челен удар. И сега бил на така крокодил, където местят крокодилката и вървят вкъщи. Не можел да излиза навънка. И показала на жена му. Има Господ. Тя пък нали му с огън. Има Господ. Що да й говориш? Ти значи кълнеш. Че тя казала, че аз съм му казала в очите, че когато го срещнеш, ще го кълна бял ден да не види. И по оня ден дойде да на Сорлака. Приказвах там за пътя. Приказваха, той бил на Роса някакъв приятел, любовник. Не на Роса, ами на вашата диспетчерка. То с тира дед дошъл. Аз не знам кой е то с тира. Не, той бил Добрич ли е? Добрич. И къде идвал с тира? Там вашата диспетчерка, където и там се на квартира, бе. И ми дошъл, слязал, дето закъсал там, му направил големи ролови. Той не можал да я намери, вечерта спал в тира. И се помъчил да излиза. Обаче не знае пътя. И Пепа излязла, казала, аз ли така виждам, каква е тази голяма бяла стена, а той тира бил върнат тъй. Той така много голямо, ти да гледам един дикой. Така и така, нещо помощ, не се закъсали от юрника, казал, не идва кара тук при търся някой, не можа да не намеря и не знам пътя, не мога. Тя казала, качи се сега тук горе, надолу има широко клеевозето, там ще обърнеш и той и там запозвача обърнал и той се борил тук тополата на ъгъла. Аз видях там един трап. Да. С ремаркето, като го закача. Той пък отлестира как ще ме става. Той много знае какъв е пътя.
закъсал и там останало да спи в дупката. На завод. До горичката е тук. Че баща ти Румен ходиха, Румен дъщерята дошла, казала: татко, какви са тези големи дупки, какво е това чудо? Той вика: Йови, по другия ден там, като сега дъщерята си първи отвори. Ама преди да завали снега. Значи бил след Коледа. След Коледата. Стъпях тук и дъщерята дори тук, той мъже. Жалко са дори там. Тя беше късно дитето. Румен вика: Йови, така и така. Видим вика. И аз вика: ще помагам, а това нали си операция. Послать ти пенение, ти няма да дойда. Да слизаш, ще напълним горе, пак аз ще хвърлям. Хотели маркетата и не минавали как покрай него ли. Вие пък да лоша работа беше. Гадено младко железо не. Като се късал и никой не познава. Пазара. И на рекипапчета же? Да. Или тъй тук по улицата, ако има място тъй да спреш, аз ще прибягам. И Росен не можахме да се видим този път. Замина на 7. На Вълчване Лазар ли са? Тук няма да има място, ми там, горе паркинг. Тук ще спра. Тук ли беше? Тук май беше. Къде? Да. Или бърза же, не. С 200 трябва да минеш да еба майка, това е.